от село Калчево, Волгоградски район, Одеска област, Република Украина. Групата се придружава от Иван Симеонович Титаров, председател на кооперация в село Калчево, и Сергей Карагуца, директор на Дома на културата в село Калчево. Хореограф и ръководител на състава е Галина Степанова-Йоржева. А сега давам думата на художествения ръководител на състава Александра Желязкова, която ще води концерта. Приятно гледане! България възкресва тя от клади и кланета, да бъде под звездите ти и дна. Възкресва тя в своите полета, да сее тя отново семена. Възкресва тя да бъде пак България, каквато цели векове била. Добър вечер, скъпи сънародници, жители, гости и всички, които дошли на нашата концертна програма. Ние, българи от Украина, много ни е приятно днес да се нахождаме у вас. Днес ще ви порадваме и ще ви представим нашите песни, танци, които си носят своята народност. Преди, както сме дошли у вас на гости, искаме най-напред да ви пожелаем да сте здрави, да си организирате своето бъдеще, да сте силни и мъдри, да обичате своята си мила родина. И сега искам да поканя с ваши бурни аплодисменти нашия младежния колектив танцевални съвременни ритми. Както беше вече казано, ръководителката ни Йоржева Галина. И те на вашето внимание се представя Добруджанско хоро. Срещайте ги!
сега искам да поканя на тази сцена председателя на стопанството от село Калчево, Украина, Иван Циторов. Да ви каже няколко приятни думи. Драги и скъпи наши българи, се ползвам случая да передам много здраве от нашите българи от Бесарабията, които ти 150-200 години излели от тези места и отишли не от дома жизни и се переселили в Бесарабията. Ние с Дан Соколев завързаме 2 години връзки, които искам ги възновим, да се запознаем оба нашата родина, дето били нашите предки тук, дето живели. И искам да ви благодаря и да ви пожелая здраве, здраве на вашите семьи, на вашите деца. Да бъде мир и урожай. Ползвам се случай тоже един скромний подарък да подаря на вашия председател на читалището, на Янка Лилова, скромный подарок и диплом одесситки. На свете есть такой народ, в Одессе он живет. И где не встретишь тот народ, он весело поет. Кого ты не спросишь, ответит одесситы. Уж мама нас такая родила. В Одессе се ползват бесплатно метро, трамвай. Благодаря на Иван Симеонович. През 2008 година беше първото ходене в Република Украина, в град Болград. Първото ни запознаване с българите, които живеят там. И въобще през ума ни ми минавало, че ще дойде момент, когато те ще бъдат тук и ще играят на нашата сцена. Но се радвам, че това се случи. На танцевальния коллектив «Современные ритмы» «Българско хоро», хоро «Таце».
ще ти дам отропът. Всичко, мой чутовен български народ. Обичта си, песента на майско птиче, младостта си, светлия живот. Вокалният дует ще ви изпълни песен от извора. Изпълнява Галина Иоржева и аз, Александра Желяскова. От извора дъще се пиеме сладко, сега го разбирам, приятели имам, но пак се отека, у дома се прибирам. От извора се пие на колене, и на колене са благодари, що най-добрите хора са до мене. Щастливи ще са всичките дни, с идея косите, а те не престават, здрави и сили за мене да дават. На Бога се моля, дано са ми живи, дано ми простят за косите си сили. С идея косите, а те не престават, здрави и сили за мене да дават. На Бога се моля, дано са ми живи, дано ми простят за косите си сиви. Отива с наслада, от чистата обична дядо и баба. Зная, че мен безкрайно обича, но щом ми е тежко, пак при избора ти лича. От избора се пие на колене, и на колене са благодари, що най-добрите хора са до мене. Щастливи ще са всичките ми дни, с идея в косите, а мене представят, здраве и сили за мене да дават. На Бога се моля, дано са ми живи, дано ми простят за косите си сили. С идея в косите, а мене представят, здраве и сили за мене да дават. На Бога се моля, дано са ми живи, дано ми простят за косите си сили. Идея в косите, а мене представят, здрави и сили за мене да дават. На Бога се моля, дано са ми живи, дано ми простят за косите си сили. Идея в косите, а мене представят, здрави и сили за мене да дават. На Бога се моля, дано са ми живи, дано ми простят за косите си сили. На Бога се моля, дано са ми живи, дано ми простят за косите си сили.
Сега, с много голямо удоволствие искам да ви представя още един вокалния дует, защото и той ни е обичан. Сарабейская Раиса със своята си внучка, Сарабейская Вика. Искам да ви подчеркна, че Раиса е солистка на народния самодеятельния колектив Родолюбие. Повече от 20 години. И Вика също е участница на художествената самодеятельност в Дома на културата. Тя участва във всички абсолютно мероприятия, които се провиждат не съде в селото, ами всичкия район. Участва във всякакви младежни фестивали. Сега на изпълнението на Раиса и Вика вие же чуете песен «Момина сълза». Срещайте ги!
това ще се убедите. Населяването на Бесарабия е много национално. Среди нас и живеят хора с различни традиции, обичаи. Те, като ние сме жители на Украина, много уважаваме украинските песни, танци и сега искаме да ви представим украински народни танец Маруся. Изпълняват танцевалния коллектив съвременные ритмы. Марусю полюбив, кину я Мариню, помарила ме Галина, маю ж дитину. А Маруся Галинка вміє готувати, вміє брати і співати, вміє пригощати. Маруся, ой, яка ж ти хороша, Маруся, розові щічки, Маруся, ой, горить моя душа вечірком, ти приходь до річки. Кину я Марічку, бо Марічка не співає і ніде до річки, а Ярина має року, має сині очі. Я помру, якщо я вільна, погуляти не схоче. Маруся, ой, яка ж хороша, Маруся, розові щічки, Маруся, ой, горить моя душа вечірком, ти приходь до річки. Маруся, ой, яка ж ти хороша, Маруся, розові щічки, Маруся, ой, горить моя душа вечірком, ти приходь до річки. Я Марусеньку свою від душі кохаю, серце крається від щастя, душа співає, та чомусь майбутнє те ще мене проганяє, коли з'явлюсь на порозі, вила наставляє. Маруся, ой, яка ж ти хороша, Маруся, розові щічки, Маруся, ой, горить моя душа вечірком, ти приходь до річки. Маруся, ой, яка ж ти хороша, Маруся, розові щічки, Маруся, ой, горить моя душа вечірком, ти приходь до річки. Искам да ви представя една наша много оригинална изпълнителка на молодежни естрадни песни. Участница на различни молодежни конкурси, победительница на районный конкурс «Магия красоты» в 2010 година в град Болград. Участница на всеукраинский конкурс «Караоке на Майдане». Днес тя е студентка на Национален университет Юридическая академия Украины имени Ярослава Мудрого в град Харьков. И всякакво едно мероприятие не минава без нейното участие. Това се подчерква, че тя много обича своята си родина, своето си село Калчево, своя си Болградския район, своята си родина Украина. И те срещайте, това е Надежда Камбур. Тя ще ви изпълни украинска естрадна песня «Ни в тому річ». Один єдиний крок і осінь.
преди. Дощът спускає довгі коси, то буде завтра, як завжди, а за плечима пересуди. Моєї тут нема вини, за нас це вирішили люди. Днес Надежда Камбор ще ме порадва още с няколко песни. Ще имате много голямо удоволствие да ги чуете не един път. Сега искам да ви представя още една участница, а като ще го познаете, тя още и в танцевалния колектив успява. Ни едно мероприятие не е минало, дето да ни се възхвалява майката. И сега Яна Петкова, която искам да го приглася със своето изпълнение, ще ви изпълни песня «Мама». На днескашния ден Яна веки е студентка на Одески пищевой техникум. И тъй срещайте ни много сладурна хубава девойка Яна Петкова.
наши дни летят, увы, с безумной скоростью, но все мы нитью волшебства навеки с мамой связаны. Мы будем каждый миг и встречи ждать волнение. У нас с тобою на двоих одно сердцебиение. Мама, мамочка родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой твоя доченька. Что наши нельзя быть безумной скоростью, но все мы нитью волшебства навеки с мамой связаны. Цени, мы будем каждый миг и встречи ждать волнение. Нитью волшебства навеки с мамой связаны. Мама, мамочка родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой твоя доченька. Мама, мамочка родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой твоя доченька. Яна отива да се готви на другия танец, затова предлагам ви друго изпълнение. Прекрасно се изпълни сега танец валс, който е много популярен във всичките възрастни поколения. И участниците от танцевалната група Съвременни ритми сега ви представя, той е танец. Самая добрая, самая милая женщина. Не без тебя, словно вечность тоскливая, серая. Только тебе я могу о любви говорить. Если б ты знала, как сильно страдаю и жду тебя, и по шагам твоим я узнаю, любя. Если дыхание твое вдруг не слышу, любимая, кажется мне, что в тот миг я и сам не дышу. Если б тебя в этом мире, любимая, не было, не целовал бы тебя и звездное небо я. Болен вечер
себя приму. Но никому, никому я тебя не отдам. Нет без тебя в жизни смысла, нет в жизни мне радости. Дождь в моей жизни прошел, ты явилась как радуга. И я поверил, что могут желания исполниться. И никому, никому я тебя не отдам. Если тебя в этом мире, любимая, не было, не целовал бы тебя и звездное небо я. Болен, печаль, тоску, все на себя приму. Но никому, никому я тебя не отдам. Все на себя приму. Но никому, никому я тебя не отдам. Боль и печаль, тоску, все на себя приму. Но никому, никому я тебя не отдам. Много ми е приятно да приглася изпълнителката на естрадните песни Надежда Камбур. по вашите бурни аплодисменти. Към тя го харесва. Срещайте песня за вас "Обними меня". Рядом быть с тобою. Обними меня сильней. Ты видишь, я бегу навстречу. И только свет любви твоей сердце лечит. Обними меня сильней. Истина мечты словами. И только свет любви твоей
твоей. Сердце лечит. Обними меня сильней. Ты видишь, я бегу навстречу, и только свет любви твоей. Сердце лечит. Обними меня сильней. Измеряй мечты словами, и только свет любви моей. Между нами. Както веќе беше казано, че Украината ни е много национална и нашата Бесарабия също. Среди нас и българици живеят хора от Республика Молдова. И ние също уважаваме и цайната култура. И сега Галина Иоржева, ръководителка на танцевалния колектив, ще ви изпълни молдавска песня «За женини».
още едно да ви кажа, че Галина е приела този талант от нейната майка, защото майка е от Республика Молдова. И мисля, че на другия път ще има ред и майка и да вземем с нас за привази. Така, много красиво пее. До молдавските песни Галина си учи танцевалния колектив и на молдавски танци. Сега нейният танцевалния колектив же изпълни молдавско хоро. искам да поканя Надежда Камбур със своето прекрасно изпълнение на естрадните песни. Тя ще ви изпълни песня «Звезды» и «Желанные». Срещайте га!
бросает дождь. Погаси скорей свечу, я на пропасти лечу. Это лишь твоя вина, что тебя так влюблена. Слышишь, сердце говорит, и огонь любви горит. Звезды ночи светят и рисуют наши мечты. Посмотри на небо и мою мечту ты найди, любимый. Звезды ночи светят и рисуют наши мечты. Приди и будем вместе мы наедине, я и ты. И упавших туфли стук. И не вижу я тебя, лишь детально слышу я. Заколдует нас любовь, и тогда не надо слов. Мы теперь с тобой вдвоем в царство грез моих плывем. Звезды ночи светят и рисуют наши мечты. Посмотри на небо и мою мечту ты найди, любимый. Звезды ночи светят и рисуют наши мечты. Приди и будем вместе мы наедине, я и ты. Звезды ночи светят и рисуют наши мечты. Посмотри на небо и мою мечту ты найди, любимый. Звезды ночи светят и рисуют наши мечты. Разлуки нет, и будем мы наедине, я и ты. Мир себя создает, мир себя Звезды ночи светят и рисуют наши мечты. Посмотри на небо и мою мечту ты найди, любимый. Звезды ночи светят и рисуют наши мечты. Приди и будем вместе мы наедине, я и ты. Звезды ночи светят и рисуют наши мечты. Посмотри на небо и мою мечту ты найди, любимый. Звезды ночи светят и рисуют наши мечты. Разлуки нет, и будем мы наедине, я и ты. И още една песня за Бази. Что в тебе нашла, чем ты взял, не знаю. Мы с тобой всегда себе изменяем. Про все я забываю, минута долгожданных. Чем больше ты не мой, тем больше ты желанный. Чем больше ревную, чем дальше, тем ближе. Чем больше люблю, тем сильнее ненавижу. Чем ближе, тем дальше, тем ночь холоднее. Тебя отпускать мои сны не умею. Взглядом не играть глазами, равнодушно пить обиды глотками. Снаружи быть зимой, когда внутри я лето. Чем больше ты не мой, тем меньше все запреты. Чем больше ревную, чем дальше, тем ближе. Чем больше люблю, тем сильнее ненавижу. Чем ближе, тем дальше, тем ночь холоднее. Тебя отпускать мои сны не умею. Чем больше ревную, чем дальше, тем ближе. Чем больше люблю, тем сильнее ненавижу. Чем ближе, тем дальше, тем ночь холоднее. Тебя отпускать мои сны не умею.
ближе, тем дальше, тем ночь холоднее тебя опускать в мои сны. Чем больше ревную, чем дальше, тем ближе, чем больше люблю, тем сильнее ненавижу. Чем ближе, тем дальше, тем ночь холоднее тебя опускать в мои сны не умею. Благодаря. Искам да ви кажа, че унази у бесарабските българи също си има своя народност, своя народна музика. Дето ни един наш народни празник без това не минава. И сега Раиса Сарабейска, солистката, със своя си акомпаниатор Иван Братанов, ще ви представят две песни. Чикой лопа на вратата и Караколю седеши и пееши.
Небо светило нам, мой течет очи. Перемами пустеля, они мутали дони перемами пустеля, небо отпустили мамо, мой тогда фарта, небо отпустили мамо, мой тогда фарта. Перемами вечеря, они вот варили перемами вечеря, небо вечеря, мамо, мой тесак в доме, небо вечеря, мамо, мой тесак в доме. Скъпи приятели, много ни е приятно, че сме вързани в едно национално българско русло, че българската душа не се променя на друга, ами си остава със своята народност. Танцевалният колектив съвременни ритми изпълнява народни танец ръченица, трици, пеци. програмата завършваме с българско хоро Юга. Също изпълнява танцевалния колектив съвременные ритмы.
Мили и скъпи българи, благодарим за вашия много топъл прием. Ако сте обратили внимание, много ми беше трепетно и разстроено, когато съм изляла първия път тук на сцената, защото първия път съм в България и много переживавах право ли ще приказвам по вашия говор, защото ние и манинко инак се приказваме по български. Мисля, че всичко се е разбрало. И още едно искам да ви кажа, че мисля и право ще го кажа, защото традиционно веки зима да става, ние със своята програма ще доваждаме в България, вие при нас и на Украината ще доваждате и това ще бъде всяко една година. Дано вечно да процветава Украина и България. Довиждане и вашите аплодисменти! Уважаеми съседи, мисля, че тази вечер беше много трудно да кажем кой е по-българин. Тези прекрасни хора, които бяха на сцената или ние в тази зала. Чувала съм от много хора да казват, че трябва човек да отиде в чужбина, за да разбере какво значи България за нас, колко много я обичаме и колко много трябва да я пазим и браним. Така че тази вечер, нека всички българи, и тези на сцената, и тези в залата, се почувстват наистина прекрасно от песните, танците и това, което Александра мисля, че не можа да каже, казаха децата със своята музика, със своите песни, със своите танци. Благодарим ви от сърце и наистина ще ви очакваме отново при нас. Bavno horo.
проблем. Свадьбы, день рождения. А повесишь, Така че снимайте какво ще един и затова са сложени ноги. До мен наля. Пак няма днеска да пием. Това как съм се направил? Ще да бъдем с портрети. Районна. Ай, куда Влад где-то на время? Хайде. Ладно, давай. Хайде. Набери копийку. Вы не пьющие? Да,
стакани му снимаш, все стакани. Че нямаш да снимаш. Ами да ни убо. Все стакани му снимаш. Да. Без бокала нет бокала.